Тази сутрин искаме да сведеме в покорство нашия необновен ум и да декларираме, че Божиите истини, онези неща, които идват от небето, са по-велики от нашите. И ние им се покоряваме и сме готови да ги изпълним. Но за тая цел на първо място те молим, помогни ни да ги разберем. Всичко това в името на Исус, нашия Господ. Амин. Може да вземете местата си. Вече сме на средата на пътя между Възкресението и Възнесението на нашия Господ и Деня на 50-ница, в който Исус изпраща Своя Святи Дух на апостолите си. Предварително ги е подготвил за това, че Той ще се възнесе, ще отиде при Отец и оттам ще измоли другия отешител, Духът на Истината, който ще бъде с апостолите и ще им напомня всичко това, което Исус е казал. Благодарение на това напомняне, Светия Дух, по-скоро апостолите, на които Светия Дух е напомнил Исусовите истини, първо се написват Евангелията. След това се написват послания. След това църквата тръгва в една много тежка битка с ересите, която ще продължи няколко века за напред. Но във вътрешния живот на църквата, всички неоредици, които са съществували от самото начало и в излизането на църквата навън, навън в тежките битки с една чужда, враждебна култура, първо Юдейската, която ще отрече Христос, ще отрече по-скоро Исус от Назарет, ще го растне, а след това и е гръко-римската култура, в която християните ще бъдат първо приети, а след това преследвани. Църквата винаги е имала нужда да бъде близо до светия Дух, за да може да чува Неговите наставления. Днес бих искал с това, което ще говоря, да насоча мислите ви към 50ница. Започва едно приготовление за, за момента, в който ще отбележим идването на Святия Дух, без който църквата не може да съществува. Исус е главата на едно тяло, в, която, в което живота е самия Святи Дух. Ако Святия Дух не подуха върху нас, ако Светия Дух не ни се даде от Свише, ние не можем да извършим Божията воля. Така че това, което искам да кажа днес, има пряко отношение към 50-ница, макар че не е 50-на проповед или проповед за 50-ница. Знаете, че една от големите гордости на 50-ната общност някакво разклонение, на което сме и ние, Българска Божия църква и в частност църква Възраждане, е идеята, че когато Светия Дух дойде върху, върху човек и го кръсти или го потопи в своето присъствие, всеки, който преживява такава опитност, получава дара на говорене на чужди езици. В Деяния на апостолите се проявява говоренето на чужди, но познати, говорими човешки езици. А по-късно във времето, в първо послание на апостол Павел към Коринтините, 14 глава, апостола ще говори за говоренето на непознати езици. И 13-та глава още той започва да ни подготвя, като казва, ако говоря а, а, чужди или ангелски езици, а, а любов нямам, а, така многоточие, но идеята е такава, че в църквата е познат феномена говорене на езици. Говорене на познати езици, както в Дания на 50-ница, когато неуките галилиани започват да говорят езиците на онези евреи, които са родени извън Палестина, в Вавилония, да кажем, халдейски език, в Гърция, гръцки език, в Египет, отново гръцки език или латински, или каквито и да било други местни наречия, които са били родни за евреите, които са били второ, трето, пето, десето поколение евреи в изгнание. И в момента, в който Светия Дух идва и апостолите започват да говорят тези а, чужди езици, евреите от другите, родени в другите нации, дошли в деня на 50-ница за да се поклонят на Бога в Ерусалим, казват, а, как може те науки галиляни да говорят на нашия език? Така, това е феномен. Апостол Павел ни говори за говоренето на езици като способност, дадена от духа, като вече говори за това, че той, например, казва, аз говоря повече езици от всички вас но казва, когато се моля на езици, умът ми не дава плод, защото с духа си говоря тайни. Намерете си текста, първо послание към коринтините, 14-та глава. И всъщност ние представляваме едно а, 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 християнство, едно обновено християнство в края на 19-ти, началото на 20-ти век, което се завръща към тази сконна вяра, че когато Светия Дух дойде върху човека, човека започва да говори на езици и че това е пръв белек на кръщението със Светия Дух. Така сме го дефинирали в своите символи на вяра. И всъщност, голямата гордост, духовната гордост на 50-ните е това, че ние сме белязаните, това, че ние носим Светия Дух, това, че ние говорим на непознати езици. Но отново апостола напомня за това, че когато човек говори на непознати езици, негови ум не дава плод. А, а в това умът ни да не дава плод, ние 50-ните сме много добри. Така. Повече от 100 години от началото на 50-тото движение вече са минали. И всъщност 100 години са напълно достатъчни за да разберем, че истинската духовност се заключава не в способността, която идва като дар от Бога, а именно говоренето на езици. А в способността да говорим разумно. И ако на нас ни се дава белек на говорене на езици, това говорене на езици има пряко отношение към говоренето като цяло. И днес бих искал да ви демонстрирам, че истинската духовност на духовния човек се заключава в неговото разумно говорене. А всъщност, идването на Светия Дух и даването на езици е един огнен белег за това, че говоренето ни, че езика ни е създаден за Бога и е осветен за Негова служба. Би искал да ви насоча към един текст, който ви е пределно ясен. От първ прочит се запомня, не е нужно човек да го запомни, да го чете втори път, за да го запомни. Но все пак нека да си го напомним и ми се иска да ви го преразкажа под една друга, през една друга призма, през една друга перспектива. Отново през призмата на идващата 50-ница и защо всъщност тя ни се случва и като ни се случва, защо се случва това, което ни се случва. Посланието на Яков, Трета глава от 8 до 12 стих. Посланието на Яков. Трета глава от 8 до 12 стих. Това е един фрагмент от един по-дълъг отрязък от текст, който адресира въпроса за говоренето или за езика. Как употребяваме езика си, как го владееме и какво се случва, когато говориме. Отново чета ви посланието на Яков. Трета глава. От 8 до 12 стих. Между другото, нашия баща на вяра, Мартин Лутер, е наричал това послание сламеното послание, т.е. няма съдържание в него. А, той го е наричал така, защото Яков, разбирате, че е противник на идеята, че а, единствено вярата е достатъчна. И всъщност това послание, той твърди, че а, вярата трябва да бъде демонстрирана чрез дела, като дава за пример отеца на вяра. Авраам. Лутер имал сериозни проблеми с такъв тип текстове и смята, че това послание е твърде еврейско, за да бъде в Новия Завет. Но както и де, той е в Новия Завет. По вдъхновение на Светия Дух, който осветли умовете на патриарсите или на епископите на църквата, църквата е решила, че този текст като цяло би трябвало да съставлява неизменна част от канона на Новия Завет. Така че четеме Бог вдъхновен текст макар и за Лутер да е сламен текст, да няма съдържание. А между другото, сега ще разберете, че този текст засяга много лично самия Лутер, който не е можел да владее езика си. Не знам дали го знаете. Така. Но никой човек не може да окрути езика. Буйно зло е пълене с смъртоносна отрова. С него благославяме Господа и Отца и с него кълнем човеците създадени по Божие подобие. От същите уста излизат благословения и проклятия. Братя мой, това не трябва да бъде така. Не чуха мин. Изворът пуска ли от същото отверстие сладка вода и горчива? Възможно ли е, братя мой, смокинята да роди маслини или лозата смокини? Така също не може един извор да дава солена и сладка вода. Амин. Така, нека първо да ви напомня кой пише този текст. Това е Яков, брата Господен. Много от нас, четейки посланието на Яков, си мисля, че това е Яков един от 12-те. Не. Яков е първия от 12-апостоли, който загива мъченически, още в първото десетилетие на църковната история. Това е Яков, брата Господен. Ние протестантите вярваме, че този Яков също е роден от Мария. Католици и православни вярват, че този Яков е доведен брат на Исус, защото Мария не е първата жена на Йосиф, а Йосиф е имал деца от предишен брак. И понеже е бил възрастен, Мария много рано овдовява. Та всъщност Исус, според по-древната традиция православна и католическа, овдовява много млада и единственото дете, което ражда е Исус нашия Господ. Както и де, в цялото си детство Исус и Яков са имали пряка връзка. Уверявам ви. Дали, дали е кръвна или това, че той е доведен Брат на, на Яков или Яков е доведен брат на Исус, няма значение, но тук е имало много близка връзка между тях. В Евангелието и особено в Евангелието по Матей, Яков и Юда, между другото, посланието на Юда е също послание, послание на брат Господен. Юда, който е написал Своето кратко послание също на един от 12. Разбираме, че Яков е бил сериозен скептик по отношение на служението на брат си. В Евангелието по Марк ни се казва, че в един определен момент Мария, заедно с братята на Исус, идват а, на, на място, на което говори той и, го, и се опитват да го извлечат с идеята, а, че всъщност той е бил луд. Че е загубил ума си, не знае какво говори. Защото знаете, когато а, човек иска да спаси някой друг човек, особено когато а, в контекста на нещо казано, много лесно може да го защити, като каже, той е пиян, той е луд, въобще не му се връзвайте. Така. Семейството на Исус се опитва да го извлече от а, сигурна смърт. Защото Исус говори неща, които си заслужават каменуване, както казваме ние. А, убиване с камъни. Богохулство. Исус няколко пъти се спасява от такова нещо. И ако си спомнете още първата проповед, в родната му синагога, в Назарет, когато прочита скрижава на Исая, 61 глава и каза днес това слово се изпълни в ушите ви, се каза, че те го извлекаха навън и се опитаха да го хвърлят от скалата, което е екзекуция за богохулство, но той мина посред тях. Още в самото начало Исус разбра, че ходи по многота на клет. И то заради казаното. Но мисълта ми е такава. Яков приема своя брат за Господ и Спасител и се нарича Яков, слуга Исус Христов, едва след като Исус възкръсва. Та всъщност възкресението е нещо, което размеква това кораво сърце. Не само това. Яков става епископ на Ерусалимската църква. И когато Павел слиза в Ерусалим от Антиохия, когато е доведен от Варнава, за да, за да получи разрешение да проповядва евангелието между езичниците, той се допитва до Петър и до Яков, брата Господен, който е ръководител на Иерусалимската църква. Яков е този, който става пред всички братия, апостоли и ученици на Исус Христос и е този, който говори в защита на, на, на Павел, валидира неговото евангелие, което му е дадено по откровение и всъщност написва писмо, което е разрешение дадено на Павел, с което а, той може да върви и да основава църкви, да проповядва автентичното Евангелие, макар че не е бил от 12-те, макар че не е бил очевидец на служението на нашия Господ. Човека, който говори тук е много сериозен. Той е човек, който говори на Иерусалимската църква, която ръководи до края на живота си. А неговия живот приключва малко преди разрушаването на храма. 67-68 година. Църквата помни, че Яков, брата Господен е бил облечен в от като свещеник и е прекарал до края на живота си дните си ги е прекарал в двора на храма, където е молитва от денем и нощем. И всъщност, убийството на, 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 на Яков се случва по повод на това, че в храма той е задължен да се отрече от своя брат от своя Господ, да отрече, че Той е Месия, нещо, което Яков отказва и Той бива убит. След което църквата вярва, че това е последната, последното нещо, което е задържало гнева на Бога, който е трябвало да разруши Иерусалим. Исус предрече разрушаването на Иерусалим. Нали? И затова някои богослови твърдат, че когато Павел твърди, че ще, а, а, Антихриста ще се яви, Иерусалим ще бъде унищожен. Псевдохрама, в който а, а, човека на погибалташ се яви се а, а, самообяви за Бог, ще, а, ще се случи, когато се отмахне ония, който го, който го задържа. И някои богослови твърда, че онзи, който задържа това нещо да се случи, е всъщност Яков брата Господен, който църквата е наричала Яков праведния. Яков праведния. Се е занимавал с хора с много сериозни проблеми. С хора от ранната църква, която много често ние идеализираме. Защото това е църквата, за която се говори в деяния на апостолите, че светия дълг е изпълнил, че те са имали един ум, едно сърце, една душа, всички са продавали имотите си, давали са парите на апостолите и са разпределяли всеки му според нуждите. Това е църквата, която в момента адресира Яков и то десетилетие по-късно. Това е църква, която хем е духовна, хем си има своите проблеми. Защо? Защото духовността не се добива с едно свръхестествено преживяване на Божията реалност. Духовността се придобива с много старание, много усилия, много битки с плата, сила, чрез силата, с която сме подкрепени в нашето свръхестествено преживяване на Бога. И какво се оказва? че ако човек преживее Бога по свръхестествен начин, че ако не само повярва в Исус, но преживее огнено кръщение, но оттам нататъка не направи всичко възможно да се възползва от тая сила, за да се пребори със себе си, никога няма да се одухотвори. Ще му остане едно говорене на езици, в което умът му не дава плод. Та да всъщност Яков говори за това, че овладяването на езика е много сериозен проблем за човека като цяло за човечеството, ако щете. Но това е проблем, който е преодолим само за онези, които са в Христа. Защо? Защото Бог работи най-силно там, където човека е най-слаб. Нали? Респективно. Ако ние се гордеем с това, че на нас не са ни дадени огнени езици, Всъщност ние сме тези, които носят белега на това, че Господ иска да поправи говоренето в човека, тъй като това е зона, в която човека е най-слаб. Понеже изключително много от проблемите на човека са свързани с неговото говорене. Искам да ви напомня следната ситуация. Искам да ви напомня за една ситуация, която е 50 преди 50-ница. И тази 50ница се случва в Стария Завет, 700 години преди Христа, когато Евангелист Исаия, да казах Евангелист Исаия, който е видял служението на нашия Господ, който е видял разпятието на нашия Господ и възкресението на нашия Господ. И всичко това започва с видението на самия Господ, който е на високо издигнат престол в храма си в Ерусалим. Всичко започва с това. В този смисъл Исаия е 5тен пророк. Нека да ви го бесна последния начин. Преди шеста глава на Исаия има пет глави, в които Исаия изрича горко, кара се на едни, кара се на други, както всички стари пророци до той момент. Класичес, класически пророк на Израел. Шеста глава обаче имаме текст, който започва с думите: И в годината, в която цар Озия умря, видя Господа на високо издигнат престол и полите му изпълваха храма. Над него бяха серафимите му и те пееха Свят, свят, свят е Господ Бог. Славата му пълни цялата земя. И праговете на храма се разтърсиха. Така, това е описание на Господната слава. Но нека сега да видим как човека, който преживява Господната слава, човека, който вижда какво стои отвъд завесата на света и светих в храма, Преживява това нещо. Лично. Как го описва? Следващото нещо, което казва е, е това. Горко ми, защото погинах, понеже очите ми видяха Царя Господа на силите. А аз съм човек с нечисти усни и живея между хора с нечисти усни. И тогава казва Исаия, едно от, от огнените същества, които са пред престола на Бога, дойде при мене. Взе, а, беше взел въглен с щипци от огнения олтар, а огнения олтар, кадилният олтар, стои непосредствено пред завесата, което отново ни показва, че това е видение, което се случва в храма. Завеста е раздрана. А, живото същество, серафима, огне, огненото същество излиза, взима с щипци огнен въглен от молитвения олтар, където свещениците ежедневно се молят от сутрин до вечер за греховете на Израел. Допряго до устните им и ми каза, ето грехът ти се отне беззаконието ти се умилостиви. Това е 50-но преживяване. Първо, на реалността на божественото присъствие, на божествената слава, която изпълва цялата земя, преживяване на, на, огън около отара на Бога, който огън е споделен с човека, който се измервайки се с божеството, разбира, че е нечист. Но вижте, Исаия, който е Божий пророк, Изповядва, че е човек с нечисти усни. Последното нещо, което човек би очаквал от Божия Пророк, който е извикан да прокламира Божественото Слово, е това той да каже, аз съм човек с нечисти усни. Да каже, живея между хора с нечисти устни, да. Но той да каже, горко ми погинах, защото очите ми видяха царя Господа на си, понеже съм човек с нечисти усни. Това е много странно. Нали? Та да всъщност, конфронтиран с божествената реалност, Исаия разбира, че има един изконен общо човешки проблем, който е и негов, а не само на народа, на който той извикан да служи като пророк. И това е проблема на говоренето, проблема на нечистите усни. И всъщност Исаия разбира, че неговият проблем е общо човешки и че той не е успял да се разграничи от тълпата. Не ви го прочитам, защото мисля, че този текст го, го, знаете достатъчно добре, а аз ви го цитирам сравнително дословно. Аз съм човек с нечисти устни, живея между хора с нечисти устни. С други думи, аз съм се заразил. И аз се считам за нещо повече от тях, а сега като виждам Бога, се оказва, че не е така. Разбирам го. Всяко преживяване на Бога, моля ви да го запомните, запишете си го, ако имате склонност да забравяте божествените истини. Защото умън е нагласен да, да помни десетилетия наред глупави вицове, но много бързо забравя божествените истини. Затова записвайте. Въпросът е такъв. Всяко преживяване на Божествената реалност, всяко отваряне на очите, в което ние прозираме Божествените истини, моментално резултира или моментално води до прозиране на личните истини, на личното състояние. И когато разбера къде е Бог и кой е Бог, аз автоматически разбирам къде съм аз и кой съм аз. И в момента, в който, в който ума на Исаия се върна към него, той разбра, че има проблем. И това е проблем с говоренето. Та защо ви казах, че Исаия първо е евангелист, защото вижда Господа. И защото той като Йоан казва, Йоан евангелиста казва, а словото, което очите ни видяха, Ушите ни чуха, ръцете ни попипаха. Това е което ви свидетелстваме. По същия начин. Исаия във всичките си видения свидетелства за това, което очите му са видели и ушите му са чули. Та всъщност, защо Исаия има 50-но преживяване? Защото небесно същество е изпратено с божествен огън да се докосне до устните, които са признали, че са нечисти, за да им помогне да се справят с проблема си. И в момента в който огненият въглен докосва устните, се казва беззаконието ти се прости, грехът ти се отне. Грехът на какво и беззаконието на какво? На нечистите устни. На нечистото говорене. Което е характерно дори, дори за Божите пророци които лесно могат да се убедят, че понеже са посланници на, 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 Бога и трябва да предат думите на Бога, те са някакъв тип изключени от общо човешкия проблем с говоренето. Но се оказва, че не е така. Моментално ви правя препратка към 50-ница. Защо в деня на 50 ни се дава огън и защо той огън има отношение към начина по който говориме? Защото когато човек види Бога, и когато това видение и духовната сила на това видение се влее в човека и започне да го преформатира, да го прави нов човек, да го рестартира, Бог започва от там, където има най-голям проблем. А за повечето от нас, приятели, това са устните. Та всъщност днес бих искал да говоря за проблема на говоренето. Не се казва така проповета ми. Не си, не си записвайте подобно заглавие. Апостол Яков а, дава една аналогия, която ни е вече добра позната от две традиции. Първо да я преразкажа. Той говори за това, че езика е буйно зло, пълен е със смъртоносна отрова и тук той, той прави препратка към идеята, че понякога в говоренето си човека хапе и не само хапе, но впръсква отрова в другия и прави аналогия с мята. Спомните ли си, как Йоанн Кръстител нарича фарисеите, които идват да се кръстят при него? Рожби е хидни. Какво е хидната? Е отровна змия. Исус в Евангелието на Йоан, казва на същите, законници и фарисеи: Вие не сте от, отец Аврам. Вие сте деца на. Дявола, който в този период от време е бил свързан с змията в градината. Вие хапете и тровите. Вашия баща, змията, отначало е човекоубиец. Нали? И всъщност разбирате, как в цялото Евангелие имаме ситуации, които на пръв поглед не кореспондират с говоренето, но всъщност кореспондират много сериозно с говоренето. С човешки проблем, неспособността да владеем езика си. След това Яков говори за това, че с езика благославяме Господа, нали, никой не кълне Бога, ако е вярващ. Всеки вярва, че от Бога идват добрините и благодари за дадено и недадено. Нали? За щяло и за нещяло. Но се казва със същия език кълнем човеците. Тук не казва братята. Казва човеците. В това число може би влизат и братята. Да знам. Защото в същото, в същото послание се казва, че в църквата има хора, които се хапят и ядат. Нали? В Евангелието на Яков. Следователно, те впръскват отрова. Един спрямо друг, сговорене с дела, с постъпки. Така. След това, кълнем човеци, създадени по Божие подобие. Сега, дали, дали древният човек, дали Израелтянина в първи век, дали Яков е дефинирал клетвата по същия начин, по който я е дефинираме ние, когато аз като чуя за клетва и моментално се, се сещам за бабите на село, които кълняха и нареждаха. Не е нужно да ви обяснявам как става това. Това все още го има като традиция. И между другото, суверният български народ просто не съзнава колко много руши с това сатанинско говорене. Защото клетвата не е просто един момент, в който човека си отпушва емоциите, за да му стане добре да се освободи да се, да се, от напрежението. Това е момент, в който изстрелва духовни стрели. Впръсква отрова в духовното пространство, която рано или късно застига онзи за който е изказана. Без значение дали той човек вярва, не вярва, дали е заслужил или не заслужил. Между другото, ако някой а, а, ви хване на мушката на снайпер си и изстреля патрон, как мислите? Само защото не заслужавате патрон в главата, дали патрона ще ви подмине? Е, няма как да стане. Същото е с клетвите. И затова всъщност Яков казва, хора, какво правите вие. Това не трябва да е така. Онзи, който е в Бога, онзи, който е решил да благославя Бога, то, това означава, че той вече трябва да се осъзнае като различен човек. Говориш по различен начин. И казва следващото. От, изворът пуска ли от същото отверстие сладка вода и горчива вода? Възможно ли е, братя мой, смокиня да роди маслини? Или лозата смокини? Така също не може от един извор да, се, да, да излиза солена и сладка вода. Тук Яков говори като мъдрец, защото в традицията на мъдростта, в книгата на притчи има изключително много стихове за говоренето, изключително много стихове, които твърдят, че думите извират от сърцето. Нали? Тоест това, което казваме идва от извора, от сърцето си реч. Има десетки текстове, някой, за някои от тези текстове ще ви дам ясни препратки. Та, с други думи, Яков си е прочел Библията. И той се вписва в една много древна традиция, на която не изменя. Независимо, че 1500 години по-късно Мартин Лутер ще има съображение по този въпрос. Но, следващото нещо, към което а, а, Яков прави препратка, са думите на неговия брат. Господа Исуса Христа. Траните раждат ли грозди? Репейте, раждат ли грозди? Не може. По плодовете ще ги познаете. Това е, също е древна традиция, но ние го виждаме в Евангелието. Това е казано от нашия Господ. И това са думи над всички думи. Нали? Това е Евангелието. По плодовете ще ги познаете. И, и забележете, много често по плодовете ще ги познаете, но означава само по делата, а дори по думите. Защото човека, който говори определени неща, той е склонен да ги прави. Затова никога не подценявайте факта че някой ви каза, писна ми да живееш, ще взема се гръмна. Защото той, ако си го повтаря допъл... достатъчно пъти, ще се самоубеди и ще го направи. В момент на слабост може да го направи. Човек може да направи всичко, което изказва. Защото първият път, когато го казва, не го вярва. Вторият път, може би го вярва. третия път, вече го вярва. четвъртия път ще вземе да го направи. Защото в думите има живот и смърт. И чрез силата на думите приятели, ние сме способни не само да убеждаваме, ние сме способни да се самоубеждаваме. И затова апостол Яков казва, че езика е потенциално зло, което трябва да бъде възприяно. Малко по-напред казва, че това е нещо, което се запава, запава от пъкала. И, и, и езика дори на вярващия човек, той пише на вярващи. Невярващите нямат отношение към този текст. Все едно сега да очаквате, че някакъв невярващ човек който си върви по улицата, има отношение към книгата на Джойс Майер «Битката за ума». Какво знае невярващия човек за битката на ума? Нищо. Няма отношение. Той е свещен текст, е свещен за тези, които вярват. Той е адресиран към тях. Това са писмата на бащата към децата в къщи. Нали? Така. И всъщност... А, апостола казва, не може от едно отверстие, не може от от един канал, от една тръба, не може от една чешма да излизат две разнородни води. Горчива и сладка. Или солена и сладка. Така и ние не можем да говорим разнородно. Ние имаме право да говорим само по един начин. Сладко. Сладко. Днес бих искал да ви говоря за сладката вода която извира от сладкия извор. Сърцето на онзи, който е бил осладен от Бога. Който е вкусил и е видял, че Бог е благ. И който е решил да започне собствената си промяна с онай благодатна сила, която му е дадена на езика. Ние, педесятните, имаме огнен въглен на езика си, който ни напомня, че нашата лична трансформация започва и завършва там. Тук имаме тежки грехове, за които да се каяме. Защото си мислиме, че когато говорим на езици, това ще компенсира онова говорене, което трябва да идва от разсъдък. И се оказва, че ние сме много добри в дарбата говорене на езици, но много зле се справяме, когато трябва да говорим разсъдъчно. И нека да ви кажа, оттам започват всичките ни проблеми и главоболия. Не само в личния ни живот, а проблеми и главоболия, които ние посяваме в живота на другите. Та всъщност, мисля, че вече правите връзката между преживяването на Исаия, 6 глава на Исаия и 50-ница, описана във 2 глава на книгата на Деяния на апостолите и къде стоиме ние в цялата тази работа. Но нека започна от там. В Евангелието на Матей 15 глава 11 стих Исус ни дава да разбереме, че от устата излиза онова, което прелива от сърцето. Отново Исус тук стои в, в, в традицията на мъдрост, но тези връзки ще ги направя малко по-късно. Матей 15:11. От онова, което е в сърцето, преливат устата или говорят устните на човека. Нали така? Следователно, Яков казва, може ли. От едно, от, от едно отверстие да излиза горчива и сладка вода? Отговор е да. Когато в извора на сърцето извира и сладка и горчива вода. Въпросът е обаче не дали може, а дали е редно. Това е друг въпрос. Нали? Нещо като съвременния Въпрос. Може ли човек да си смени пола? Може. Въпросът е обаче, редно ли е? Нали? Така че, дали може в църквата не е винаги е актуален въпрос. Актуалният въпрос е редно ли е? Та всъщност Яков е наблюдавал хора, от чието отверстия, това тук вече е остата, нали, аналогията е такава, от тях то излиза сладка вода, то излиза горчива вода. И той човек тук те залива със сладо, защото го чуваш как благодари на Бога, колко е духовен, колко хубаво говори на Бога. Изведнъж, бум, натресва нещо за някой брат или за някой човек, което се дочуеш откъде го взе. Излезло е от същата уста. И в един момент това поражда противоречиво чувство. То човек сладък ли или горчив? И как става така, че ми дава да пия хем сладка, хем горчива вода? А всъщност всички ние знаеме, че можем да бъдеме такива извори които ту дават сладка, то дават горчия вода. И знаете ли кое е лошото в, в такъв случай? Че много често, когато пуснем сладка вода, ние не знаем за какъв период от време я пускаме. И не можем да напишеме на табела два дни давам сладка вода, след това три дни давам горчива. Не пиете. Не е за пиене. Нали? А просто в ситуации на живота Ту излиза едно, ту излиза друго. Но вижте, горчивата вода излиза от онзи, който е вгорчен човек. И който има проблем с горчивината. Сега, вие много добре разбирате, че устата няма свой собствен ум. С други думи, тя говори каквото и кажат. Тоест, човека, от чиято уста излиза или прелива горчивата вода, има няколко проблема и аз ще започна да ги адресирам един след друг. Първо, горчивите думи са израз на горчиви мисли. Човека, който говори горчиво, има проблем с ума. Знаете много добре, че преди една дума да се оформи като дума, тя първо се поражда като мисъл. Така. Вижте, пораждането на мисъл като мисъл не е проблем. Отглеждането на мисълта е проблем. Нали? Има един момент, в който в нашия ум неконтролируемо за самите нас се пораждат мисли. Зачеваме ги в съприкосновение с околната среда, с хора, ситуации или нещо, което някой ни е казва, някаква информация. Зачева се някаква мисъл, поражда се някаква мисъл в нас. Но въпросът е такъв. Дали решаваме да я отгледаме? Да я износим? Да я дадем отробата на ума си? И да я родиме? Кога я раждаме? Ми когато я изричаме, тогава я раждаме. Нали? Така че, всъщност, разбираме, че онзи, който иска да овладее езика си, а забележете, че а, Яков казва в началото на, на този фрагмент, във втория стих на третата глава, защото всички ние в много неща грешим. Вижте, а, Яков а, не твърди, че е непогрешим. И че не говори на хората от гледна точка на човешка непогрешимост, която иска да се наложи на другите. Не, не, той казва, всички ние в много неща грешим. Но, това, че аз също греша като вас, не значи, че не трябва да си кажем истините, не трябва да констатираме истините. А истината е такава, че който не греши в говорене, той е съвършен мъж, между другото, Яков не дава никакъв шанс на жените в тая битка, способен да обоздае цялото си тяло. един анекдот. Знаете ли по какво разбираме, че всъщност небето няма да има спасени жени? В това, че седма глава на Откровение казва, че в небето настана половин час мълчание. Шегувам ви. Не, там ще бъдат само съвършените жени. Така. Има же респективно. Но на жените им е много по-трудно да мълчат. <същат> Затова Павел казва на жена, не давам да говори в църква. И вижте, между другото, много хора интерпретират този текст като да проповядва. Макар, че той казва после да получава. Жена не може да получава. Но отново, Едно говорене такова създава безреди, едни безкрайни въпроси, едни коментари, едни допълнения, едни опонирания създават хаос в църквата. Бог е Бог на реда. Но както и да е да се върнем към идеята за това, че всъщност Божият човек трябва да е устремен към съвършенство, трябва да насочи усилията си в посока на това да овладе езика си. И се оказва, че съвършения мъж е онзи, който знае кога да мълчи. И когато говори, знае какво да каже. Нали? Това са две положения. Знае кога да мълчи и когато говори, знае какво да каже. Какво е подходящо да се каже в дадената ситуация. Та всъщност казахме, че човека, който говори горчиво, има проблем с мислите. Защото всъщност думите са мисли, които не само са заченали, а които човека е решил да отхрани и да роди. Да му минат през устата. Знаете ли какво означава това? Това означава, че в момента, в който мисълта зачене и се появи, и вие вътрешно я е констатирате, а, аз си мисля, айди, кво си? Вие избирате дали да му повярвате или не. Забелязали сте този вътрешен процес, за който много хора просто не си дават сметка, защото го правят. Като дишането. Вие в момента констатирате ли, че дишате? А решавате ли да дишате? Не, то просто ви се случва. И между другото, за много хора да мислят горчиво е като дишането. Те просто не си дават сметка, че го правят. Това обаче не ги извинява. Нали? Та какво се случва в ума? Мисълта за чева. Ражда се. Обаче оттам там нататък човека оглежда и трябва да каже, а, това е моето дете. Или да каже, не, не, това не съм аз. Това нямам право да го мисля. И в момента, в който си каже това не съм аз, аз нямам право да го мисля, това нещо приключва още на мисловно ниво, което означава, че оттам нататъка то няма да се охрани, няма да се зре, респективно няма да се роди. Тоест, няма да мине през устата и няма да влезе в пространството. Та човека, който иска да, да е сладък извор и от отверстието му да тече само сладка вода, защото за това човека е създаден, нали? И затова човека е трансформиран, затова му е даден огнен въглен на езика, за да му напомни, че езика е мястото, което е хем вход, хем изход и че всъщност ние трябва да сме много старателни какво се случва там. Но отново, оказва се, че езика и начина по който говориме става място на откровение за това какво се случва в недрата на, на човека, на духа на човека, на ума на човека, Нещо, което си остава невидимо за всички останали. Аз няма как да те разбера, ти няма как да ме разбереш, ако не почнем да си говориме. Нали? Само чрез думите ти аз мога да разбера какво се случва вътре в тебе. И думите са препратка към твой вътрешен свят. Така аз обхождам тая вселена, която си ти. Макар че има много неща, които ти няма да ми кажеш, те си остана част от тебе, но това ти ще го запазиш за себе си. Но иначе с думите си, ти ме превеждаш в себе си. Независимо, че ми говориш за някой друг. Нали? Или за нещо друго, което уж не е чак толкова лично. Така сме устроени, приятели. Между другото, не знам дали а, разбирате, но ако четеме Битие първа глава, се оказва, че една от съществените разлики между човека и животните е това, че човека е Божий образ. Нали? Образ и подобие на Бога. А иначе, на човека. Е казано нещо подобно на животните. В а, петия ден, когато Бог сътворява с животните, се казва и благослови ги Бог и каза да се плодят и да се размножават, и да напълнят въздуха, земята и водата. И те имат такава заповед. Нали? След това същата заповед е получава човек Обаче този път Бог не казва да се това или да се онова. Не говори в общи категории а говори конкретно на човека и му казва така, плоди се и размножавай се. Плодете се и се размножавайте. Бог им говори. Пряка реч. Пряка реч. Защо? Защото човека е надарен с една особена способност, която другите същества не притежават. Има способността да говори. А във втора глава на Битие, в момента в който Бог вдъхва в човека жизнено дихание, Поставил го е в градината. Първата задача, която Бог дава на Адам, след като му е казал в спряка реч, каква е за повета, е свързана с говорене. Адам трябва да назове нещата, такива, каквито са. С други думи, пред него са преведени всички животни и той трябва да им даде имена. В това се състои достоинството на човека, че човек е разумно същество, което може да изрази мислите си под формата на реч и така да осведоми другите за това, което мисли. Нали? Това е нещо, което като дишането ние не възприемаме за дар Божий, но то е великия дар на Бога. И искам да ви кажа, че ако ние нямахме способност да говориме, ние и с Бога нямаше да се разберем. Нали? Та всъщност се оказва, че това е един от най-великите дарове на човека, които го правят най-достоен. И в същото време Яков ни дава да разбереме, че това може да ни издигне до висините на божественото, но може и да ни свали до низините на пъкала. И всъщност ние, които сме надарени с способността да говориме, определяме дали сме високо или ниско. Та всъщност, какво прави вярата за човека? Първо, помага му да се осъзнае. Да осъзнае, че думите започват в мисълта, която не само се е заченала и се е родила, но е била одобрена и е била възприета за правилна. Защото ако ти не възприемеш една мисъл за праведна, за правилна няма да я отхраниш и няма да я изговориш. Така е, нали? Но нека да ви кажа къде се заблуждаваме жестоко. Нашия ум, който е само един инструмент, един компютър, един хардвер, се ражда с идеята, че той винаги е прав. И че каквото и да ви каже, това е точно така. Кажете ми, че не е така. Защото ако не беше така, знаете ли колко много а, спорове ще да прескочим? И колко много енергия щяхме да имаме за градивни неща. Но понеже нашия мозък Особено ако, е, особено ако е създаден, изглубен извън едемската градина, той винаги се опитва да ни убеди, че сме прави. А ако човек забрави, че е повече от разсъдъчност, че е повече от мисли, и се слее с мисълта си, без да знае, че той е цензура за мисълта си, и че той е повече от мисъл, и че той пред себе си трябва да има мислите си и да каже това съм аз, това не съм аз, това съм аз, това не съм аз. Човека се слива в мислите си и знаете ли какво? Как започва да живее? Мислейки, че винаги е прав, само защото си го мисли. Ти си дух, приятелю. Ти си дух и това е много повече от разсъдъчност. Какво означава това? Че ако ти си дух и че ако ти си повече от разсъдъчност, ако си повече от разум, ти трябва да станеш жури и арбитър на своя мисловен процес. Ти трябва да сложиш своите мисли пред себе си и да кажеш това съм аз, това не съм аз. И когато се научиш да казваш това не съм аз, много неща ще ти, няма да ти излезат от, от, от езика. И много неща няма да бомбандират обстановката около те. Няма да си във война с околните. Защото, защото си изключил примирие. Трябва да се убедиш, че ти си повече от разум. И че ти трябва да овладееш не само говоренето си, а мислите си. откъдето говоренето се контролира. Така че, ние много често всъщност говорим горчиво, защото имаме горчиви мисли, които сме казали това са нас. Избрали сме ги. Отхранили сме ги. Не само това. Даже ги посяваме в други хора. Даваме им материал. Даваме им семена. И Яков твърди, че това е един процес, който ние заразяваме другите с отрова. Впръскваме отрова. Така. Какво е изцелението за такъв човек? Да Започне да мисли с Божите мисли. Да иска Бог да му разкрие Божите мисли. Бог е дух, Бог има мисли, но Бог знае кога какво да мисли. А знае мислите, които имам за вас. Вижте, тук Бог се разграничава от мислите си. И казва, аз съм повече от мисъл. И аз знам какво мисля. И аз знам какво съм одобрил да мисля за вас. Аз съм одобрил да мисля бъдеще и надежда. Не, че не мога да ви мисля злото, но в момента в който почна да ви мисля злото, аз вътрешно си казвам, не, не, това не съм аз. Тук ви въвеждам в ума на Бога. Това е малка спекулация. Но ние сме образ и подобие на Бога. Ние също познаваме добро и зло. Не каза ли, а, не каза ли Бог в градината? Охо, Той стана като един от нас да познава доброто и злото. Текст. На благословено слово е това. И то е в нашата Библия. И какво правим с този текст? Ще ви кажа какво правим с този текст. Ние, подобно на Бога, знаем какво е добро и зло. Но за разлика от Бога, ние не може да се разграничим от злото, което мислиме. И си мислиме, че това сме ние. Не, не сме ние. Това е просто мисъл. Мисъл, която ти имаш право да погубиш още в момента, в който ти се е появила. И да кажеш, аз избирам това да не съм аз. Това е само мисъл, на която аз не давам ума си. И край. Аз знам мислите, които имам за вас. Мисли за бъдеще и за надежда. В други моменти Бог казва, аз ви мисля злото, обаче разкаях се. Няма да го направя. С други думи, аз си го помислих, но реших да спра да си го мисля. В полза на това, което съм аз, а не на това, което си мисля. По подобен начин на Бога ние имаме право да осяваме мислите си. В Псалмите, 19 глава, 14 стих, има една прекрасна молитва. Може да си я запишете и, и да, я, да я декламирате пред Бога, ако не може да владеете мислите си. Нека думите на устата ми и мислите на сърцето ми да бъдат угодни пред Тебе. Това е човек, който подобно на Исаия е разбрал, че е човек с нечестиви устни и е разбрал, че всъщност проблема на говореното е проблем на мисълта на мисловния процес, там в невидимото, където ние избираме какво да мислиме и на какви мисли да дадеме шанс. Защото ние сме у нея, които пускат крана на горчивата вода да потече. Нали? Ние сме с ръка на крана. Всеки от нас е с ръка на крана. Нали? И ние това го знаеме, особено по отношение на доброто. Сега, преди да прескоча напред, времето малко ме притиска, ще ви кажа нещо, което съм казвал в друга проповед. Някои от вас може да се отсъствали. Научно изследване показва, съвременната наука, която изследва функциите на мозъка, показва следното: че всъщност, за да остави от, траен отпечатък в съзнанието на човека, човек трябва поне 15 секунди целенасочено да даде вниманието си върху нещо, което оценява като позитивно. 15 секунди. Нераздвоено внимание върху нещо, което оценяваме като позитивно. Айде да изборим 15 секунди. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Толкова време трябва на твоя мозък, да го фокусираш целенасочено върху нещо, което оценяваш като добро, за да може то да стане трайно отпечатък в съзнанието ти. Знаете ли колко секунди са нужни, за да може нещо, което оценявате като лошо, да остави отпечатък в съзнанието ви? Нула секунди. То просто като чук, пляс! и е там. И ти даже нямаш шанса да кажеш, ама! Така. Какво означава това? Че силите на злото и на доброто в света са в несъответствие. И че всъщност на теб ти трябва много повече умствена енергия, много повече избори, за да оцениш доброто като добро, отколкото злото като зло. То злото се е самооценило и самонастанило. Какво означава това? Че от една страна трябва да сме в битка с това да създаваме добро, да го оценяваме, да го влагаме в разума си, да го зачеваме. Защото зачатието на доброто се оказва, че е много по-трудно да му даваме място и да го изказваме, отколкото да го правиме, когато става про за нещо лошо. Недоволство, лоша оценка, мрънкане, тювкане, вайкане, марморене, оплакване. Критика, а, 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 клюкарство, а, унижение. Това са неща, които ни излизат толкова спонтанно, че ние не е нужно да мислиме, за да го казваме. Даже. Това е природата ни, така сме родени. Но Исус, но Исус казва, добрият човек, от доброто си съкровище взима и изваща. Нали? С други думи, в сърцето трябва да се депозира добро, да се отхрани, да се складира и да излезе в правилното време. А за това се изисква усилия, приятели. Изисква се усилия. Без усилия няма да ти се получи. Доброто не се случва без усилия. След това, човека, който говори горчиво, има проблем със сърцето. Сега, тук права една едно изкуствено разграничение, една аутопсия, която в реалния живот може би е невалидна. Но в името на това да правим разграничение, за да овладеем и осъзнаем процеси. Когато казвам сърце, има в предвид емоционалния живот на човека. Защото вижте как човек е устроен. Това е в лабораторията, в която вие сте по цял ден. Лабораторията в главата на човека е създадена така. Първо, поражда се някаква мисъл. И в момента, в който човек си каже, това съм аз, той приписва емоционална стойност. Смене ли сте? Той взима от едни боички там, жълто, червено, синьо, зелено, черно и казва, това е цвят зелен, това е цвят жълт, това е цвят черен. Тоест, човека натоварва мислите си с емоции. Но отново, вижте, пак човека е повече от емоция и човека има право да оцени емоционалната си палитра и да каже, тая мисъл не заслужава такъв цвят. За повечето от нас това става без да го мислиме. Ето го проблема. Че става без да мислиме. Мисленето идва след като е станал гафа. Нали? Но след като човек е починал да се опитаме да го лекуваме, няма смисъл. Нали, разбирате? След като сме го застреляли да му кажем, извинявай, малко късно. Та всъщност, във вътрешната лаборатория на човека, където ние сме ние, ние гледаме на екран мислите си и чувствата си, ние решаваме дали една мисъл е наша и дали всъщност ние сме тая мисъл и приписваме някаква, някакъв емоционален цвят. Оценяваме го като лошо, черен цвят или тъмносин цвят или кафяв цвят. Оценяваме го като нещо позитивно, жълтичко, розовичко. И всъщност тези мисли почват да пърхат като пеперутки в умъни и сърцето почва да тупа, Нали, ако, ако си кажеме тая е рокля е моята рокля, макар, че стои много добре на, на, на там на как се казваше? На, на витрината, какво имаше? Манекен. Стои много, добро на менакен, много добре на манекена, аз още не, не се съпоставям с манекена. И изведнъж тая мисъл а, а, придобива розов цвят и почва да пърха като пепер от кафе. Аз имам тая рокля. Разбира се, шока идва когато тая рокля се надене и човек разбере, че между него и манекена има сериозна разлика. Сега, тук, това е женски пример. За мъжете, какво да кажа? По-добре да не говоря, защото ще оплескам работата. Но ние мъжете пък, понеже сме малко по-материални, кълвеме много на, на неща. Особено нещата, които се убеждаваме, че са ни жизнена необходимост. Е, без този трион, как съм съществувал? Без това зеге, без този банцик, без, без този спининг, без тази палатка, без това джобно нощ. М -м, такива сме, така сме устроени. Мисълта, като придобие емоционална украса, стойте гледай. Филми. Стивън Спилбърг. А за другия е Стивен Кинг, между другото. Така. Но отново, спомнете си какво казват притчите. Четвъртата притча, 23 стих. Повече от всичко друго, що пазиш, пази лабораторията си. Пази сърцето си. Там, където ги забъркваш. Защото в него са изворите на живота. Ето е традицията на мъдростта, в която е вкоренена в корене на Евангелието наше, Господ, и посланието на Яков. От този извор, от сърцето, от нашия мисловен и емоционален свят ние формираме думички. Но обикновено, когато ги казваме, ние, ние вече сме ги одобрили. Те са минали по цензурата. И сме казали, това съм аз. Аз стоя за това. Така че, човека, който има проблем с горчивото говорене, човек, който има проблем с горчиви чувства, с, а, с това, че на неговата палитра, емоционална палитра има доста от черното. Доста от негативното. И когато човек има нещо в излишек, той се опитва да го сподели. Такива сме, добри сме, споделяме. Споделяме онова, което ни е в излишек. Отново пак казахме в Лука 6 глава 45 стих Исус казва, добрият човек от доброто си съкрой ще взима и дава. Но там вижте се казва така, лошия човек от лошото взима и дава. Нали? От каквото прелива сърцето или с каквото е изпълнено сърцето, от това говорят устните. Това са думите на нашия Господ. Ето е тая взаимовръзка. Та всъщност, когато човек има проблем с устата, той всъщност има проблем с сърцето, с мислите и с емоциите, които много често се коалират. Нали? Но пак казвам, ние сме повече от мисъл, ние сме повече от емоция и винаги трябва да бъдем арбитри на това, което мислим и това, което чувстваме. Затова вярващия човек започва битката вътре, в недрата на, на, сърцето си. И там той получава помощ от Господа, за да се справи. Има много текстове, които говорят за говоренето и това, че от сърцето, каквото е в сърцето, това е на устата. И, примерно, в притчите казват, какво, каквото говори човек, такъв е той. Нали? Щом го казваш, значи си го помислил. Щом си го помислил, значи това си ти. Ти си се идентифицирал с тази мисъл. Нали? Всъщност, вярата ни дава да разбереме как функционираме. Отваряни очите. Не само за това, кой е Господ, а как сме устроени. Страшно и чудно съм устроен. И, накрая, човека, който говори горчиво, има проблем с волята. С волята. Тоест, той е паднал и в третия рунд. Защото, вижте, човек може да си го помисли, може емоционално да го окръси, но да го, да го затвори в черепа и да му позволи да се върти само тук. Това нещо, прилеп ли е пеперутка ли, е, ще иска да излезе. Но ти решаваш дали да го пуснеш. Нали? И тук ще трябва да се включи волята. Да го кажа ли, да не го ли кажа. Да го премоча ли, да не го ли промоча. Ама казаха ми да не го казвам, ама не трябва да го казвам, ама защо да не го кажа. Борба с собствената воля. Та всъщност, ако Яков казва, че съвършения мъж е този, който не, не съгрешава в говорене, в какво е съвършен той? Ами във волята си, в способността си да се овладее, защото всъщност се казва, че онзи, който е съвършен мъж и обоздава езика си, той обоздава цялото си тяло. Сега, искам да разбия още един мит, който е ежедневен мит които ни го надуват като балончета в културата, която, която живееме. Много често ние мислиме, че езика ни констатира къде, от къде сме минали. Констатира пътя ни. Ние разказваме от къде сме минали. Докато вижте, Яков твърди, че езика ни решава на къде отиваме. Разбирате ли? Тоест, езика не се изразява, когато пътя е свършил. А езика се изразява и черта началото на пътя в някаква посока. Ето ви го тексте, казва се, че езика е подобно на, на руля на корабите, на, на, на кормилото. И макар и малко устройство, всъщност това устройство има способността по силата на витлото да отклони кораба в определена посока. По същия начин, всъщност се оказва, че когато говориме, ние не констатираме до къде сме стигнали, може би това е така, но ние констатираме на къде сме решили да тръгнаме. И от тук всъщност притчите имат право да кажат, че има смърт и живот в езика. С други думи, ако аз го кажа, аз тръгвам по този път. Нали? И затова всъщност вярващия човек трябва да се научи да контролира езика си. Защото всъщност езика му му казва на къде той тръгва и когато се чуеме два-три пъти да казваме нещо, ние изведнъж се убеждаваме, че той е така само защото сме го казвали. И тръгваме в тази посока. Тя затвараната църква е осъзнала, че в църква трябва да се правят публични изповеди на вярата. И е почнала да, предпис, да, препис, да, а, а, да написва и да сглобява символи на вярата, които тържествено се декларират. Защо? Защото църквата е осъзнала, че когато човек говори, изповядва и се чува със собствените си уши, това е пътя, в който той тръгва. Дори да не е силно убеден, когато го изкаже, той се убеждава. Придобива енергията, силата и волята да го направи. Затова често ние казваме абе не искам да го кажа, ама ще го кажа. И в момента в който ние го кажем, това е пътя в който тръгваме. Така ли? Така е. За едни в по-голяма, за други в по-малка степен. Завършвам с следния цитат. Той се намира в а, Второ послание на Тимотей, първа глава, седми стих. Първо послание на второ послание на Тимотей, първа глава, седми стих. Там се казва така. Защото Бог не ни е дал дух на страх. Педесятница. Помислете, педесятница. В педесятница ни се даде огнено кръщение. Защото Бог не ни е дал дух на страх. А на какво? На сила, на любов и на себевладеене. Ето ви го Павел, древния богослов, философ. Как го е измислил? Когато говорим за говоренето, имаме проблем с ума. Но нищо, Бог ни е дал дух на сила. По силата на която ни олавяме Божите мисли, побеждаваме своите собствени мисли и настаняваме мислите на Бога в ума си. И започваме да мислиме като Бога. А знам мислите, които имам. Може да каже Божия човек. Мисли за бъдеще и за надежда. Така. Апостол Павел знае, че човека има проблем с сърцето. И затова казва, Бог ни е дал дух на сила и дух на любов. Защо? Защото любовта е онова чувство, което пренаписва всички останали. Което подчинява на себе си всички останали. Защото когато дойде съвършеното онова, което е частично отпада. 13 глава на 1 Коринтини. Но Павел знае, че ние имаме проблеми с волята. И затова казва, Бог ни е дал дух на сила, дух на любов, с други думи, Фиксира проблема в ума ни, фиксира проблема със сърцето ни. Как фиксира проблема с волята ни? Дал ни е дух на себевладеене. Дух на себевладеене. И така, 50-ти християнино, който си запечатан с оглен въглен на езика. Който ти напомня, че оттам започва и завършва твоето освещаване. Който ти напомня, че си човек с нечисти устни и че трябва да бъдеш поправен. Който ти напомня, че устата ти е извор. В днешния ден ти напомням че има една вътрешна лаборатория, един вътрешен свят, в който трябва да допуснеш Бога. Да позволиш на духа на сила да осветли ума ти, да го просветли, да ти даде Божия ум, да ти помогне в борбата с емоциите, които назначаваш на всяка своя мисъл и да ги починиш на Божията безусловна любов към тебе и целия свят, който Бог е създал. И накрая, да молиш Бог да укрепи волята ти, и когато волята ти казва направи го, ти да си способен да кажеш не ти волю моя ще кажеш, а аз, който имам воля. Така че и в днешния ден ние си напомняме, че сме създадени да бъдем сладки извори, от които тече сладка вода. Ти трябва да бъдеш сладка вода.